И здравейте хора и добре дошли в първото ми видео. Аз съм Ивайло и в днешното видео ще играем Spooky's Jumpscare Mansion с един гост. Аз съм Иван и аз участвам в неговото видео. Така, нека да започваме. Целта на видеото е да стигнем стая 100. Така, контролите ги знаем, не трябва. Нека да започваме. Hello. Здравей, как се интеракция с теб? Съвсем се отваря врати. Добре, както и да продължаваме напред, да. Ето с АСД, Shift на т.е. Има малки джампскерове, които са като стил. С те се отварят врати и това е накратко играта. 1000 стаи. Има джампскерове, като тази филика хляб. Целта ни е да стигнем до стая 100 без да се плашим. Ако се изплашим, видеото приключва преди да стигнем стая 100. И ако искате втора част, която ще стигаме до стая 200, 5 лайка и го правим. Аз сега не съм играл на играта, за разлика от нашия гост, който е много мълчалив. Иване, Да. на тебе какво ти е мнението за играта? Играта е много... Има някакви чудовища, които да гонят в играта и за първа път стават по-страшни и по-страшни. Много интересно. Скери. Просто легло. За шкафче, който го отварям. Това за малко ме изплаши. Това тук са много коридори. Интересно е. Кой заболя го има това нещо? Аз съм игра, има история. Има история. Може да я разкажеш? Какво може да, като намериш някакво листче, да оставиш на хората да се прочитат? Ляво, дясно или напред? Нещо. Ляво, напред или дясно? Ляво. Ляво, напред или дясно? Ляво. Пак ляво. Само наляво. Само наляво. Само ляво. Тук няма наляво, знаеш. Отидем, че... Чух нещо, няма да коментирам. Лист. Бележка. Може да паузирате, за да я прочетете. Да, който е умен, не умен, може да прочита. Не, изобщо не се интересувам да стане. Кой чете? Само знаем, че това е било много забавно място. Има черно легло. Ако искате видео на Майнкрафт, пишете долу в коментарите, може да направим. С Иван. Стая 41. Почти сме преполовили между другото стаите. И това видео ще стане много кратко. Още едно лище, едно something, както и да е. Има и джъмпскерове като това. Това не е нещо, което искам да гледам дълго време. Защо се спрях, даже не знам, както и да е. Продължава напред. Както казва нашия Иван, ляво, напред. Айде, от тази стая... аз съм... 50 стая, чекпоинт. Чек.
Как да го взема чекпоинта? Взех ли го? Смисъл? Ами да. Има един кръст. Кръст, натисни го е. Би трябвало да Добре, сейвнахме играта. Сега ще пробвам от 50-то ниво до ниво 60 спидрън. Без да се оглеждам, без нищо, директно спидрън. Почвам. Би трябва да почна да гледа някъде. Това им харесва. Кой има стая пълна с столове просто? Киля е някаква. Това е спидрън, така че някак да се оглеждаме. Просто да. Коридор, която повече от половината стая е оградена с ограда и не може да се преминава много яко. Какво е това петно? Салфан, това е какво е това? Ами, това е знак, че ще дойдеш ще има. След бележката. Трябва да прочетеш Maybe I should look around first. Писмо. бележката. Spooting, splashing, soaking. Някъде рандом. Както е? О, не, нещо ме гони. Нещо ме гони, чувам го, намирсвам го. Мога да го усетя. О, не! Какво е това? Това лабиринт ли е? Да. О, не! Това е... Бягай. Аре, бе! Ето го искам. Ама изпредам го. Не, музиката още е тюра. Да кажем, че го изпредам. Не, има още петна фаза, че ще гони. Петна. Вече няма петна. Не има петна, това не ми трябва сега. Става 69. Който разбрал. Не пак така! Защо? Играта не ме харесва. Какво се върти тук? Бягай. Ето е. Да, той читва! Той може да минава през дупките. Читър! Набил ме. Нормално минава през дупките. Аз реженерирам дупките. Музиката спря. Добре, вече сме сейф. Окей, става 79. Мале, той има гонеше много време. Нормално, той не иска да се изпусне от това. Става 81. Още 18 стаи. Да. Това явно означава, че стаите се разместват. Би трябвало. Не трябваше да влизам май тук. Какво е това? Чакай, как са? Ето е. Те си мини игри. Трябва да ги обвам май. Да. Как се обва? Те си мини игри изобщо нищо няма да дадат. Как да ги убия? Това не е добре. Това не е за хора, които го разберат. Да, знаеш какво? Exit. Exit, ако може exit. Так, как се екзитва? Стрелката надолу или Enter. Press backspace to exit. Space натисни. Press backspace. С спейса ги обвам. Спейса обвам всичко. Всеки. Както е. Yes! Успях да излезна. Пътеките. Става 80. Знаеш, последния път не завърши добре, така че не ми се занимава.
Доближаваме 150. 100 ден, обърках се. 80, още 12. Аз май обърках стаите. Пак така какво оберам. Поне този път нищо няма гони. Има стол. Да. Добре, тук е този стол. Някой просто е решил, че ще седи на края на бездната и ще се лупи семки. Сигурно. Това е от метро. Какво е това сега? Какво е това паяче? Някакво малко лилаво на сини точки паяче. Още 5 стаи. Какво е това? Чакай! Това са храстите! Май това е навънка! Ами... Ти си надолу, не знам как. Да, вярно, аз съм надолу. Това е като двор. Такъв двор. Тук има се... Замъчен. Аре, още 2 стаи и видеото ще приключи. Последна. И хора, ще да взем сейфа. Ако това видео ви е харесало, палец нагоре, subscribe, Искате още такива видео. абонирайте се. Ако искате още едно видео, 5 лайка и правя втора част на тази игра. Ако искате да играя някоя друга игра, има коментари, така че... Предлагайте. Да, довиждане. Чао, чао.